В един малък град, недалече от град София, град пълен с заводи и фабрики, които не работят, имаше там едно младо момиче, което обичаше вярата в Бога. Ходеше често на църква, пееше духовни песни, животът ѝ течеше безпроблемно. Какво се случи с нея, ще видите от тук нататък сега. Нека всички да си направим извода, какво се случва с нашия живот. Господи, аз много обичам да ти служи, да ти хвала името. Господи, къде си, Господи? Къде си? Имам нужда от теб. Ето ме, Елене. Ти ме повикал и аз дойдох. Искаш ли да взема мястото на твоя живот, трона на твоя живот? Да, Господи, с удоволствие се настани в моя живот. Аз много обичам да хода на църква. Аз много обичам да ти хваля и много се радвам, Господи, че ти си до мен. Толкова съм щастлив, Елена. Бъди благословена, че избра моя път. Сега забравяй си паролата. Ще се разкараме да повървим. Не съм те виждал толкова дълго време. Айде, лас след. Господи, изчакай ме тук, а сега ще дойдем. Това цвете, знаеш откъде да късна? От моето сърце, това е специално сърце. Толкова си красива, не се така елегантна. Много си красива. Искам да те разведа, да си поговорим. Какво става с теб, Елена? Как си? Добре съм. Том си с теб, нали? Ти се радваш, че си с мен, нали? Ти си с мен. Нема. Обаче аз трябва да ти кажа нещо много важно. Знаеш какво? Аз повече не мога да съм с теб. Това не е за мен да ти кажа. Не мога. Просто ти ме задушаваш. Задушаваш ме, всеки път ми се обаждаш. Не мога повече да бъда с теб. Моя живот има друго момиче, което аз обичам и нещо не ставаш. Мисля, не ме привличаш, да си, както преди, не искам да бъда с теб, искам от днес нататък пътищата да ни се разделят, а аз да тръгна по моя си път, да ти по своя. А моля ти се, не ме извъни и не ме търси повече, защото ме задушаваш. Не, Тристан, аз те обичам, стой да поговорим още от детската ясла, ти си моята любов. Моля ти, спри! Не, очаквай! Господи, той не изостави. Къде си, Боже мой? Къде си? Прокоптеч? Елена? Що си така тъжна? Защото ми изостави приятел. Искаш ли да отидем на дискотека? Не знам, не съм сигурна. Хайде, ла, ще се забавляваме. Моля те, хайде. И сега, Господ, къде е Боги? Господи! Да.
нашите приятели. Елена, толкова хубава и прекрасна, пък толкова стижна. Какво се случило? Зарядно ми приятели. Искаш да ти помогна за вечерта? Да се почувстваш малко по-добре. Добре? Няма проблеми. Това можеш да го смъркаш. Еленче, защо си отново толкова тъжна? Причина. Добре. Щом аз не мога да ти помогна, познавам жена, която ще може да ти помогне. И мисля, че наистина ще стане. Имаш ли пари само да те попитам, разбира се? Колкото желаеш имам. Добре, изчакай. След малко ще доведа човека, който може да ти помогне. Има момиче, което мисля, че ще можеш да помогнеш. Каза, че има доста пари. Чакате в Порто Рико и пие кафенца. Надявам се, че ще отидеш и ще вземеш парите. Ево проблем, брат. Всичко на дърво. Здрасти, моето момиче. Здравей. Еле да се казваш, тали? Ти откъде знаеш? Ай, че аз всичко знам, ма. Прибе, да, аз съм най-известната в целия свят, не знае. Е, Бойко Борисов вчера оня ден беше в тука. Преслава Ази също беха днеска, всичко правим. Кажи сега, Бойко, да те какъв че е проблема? Казвай спокойно. Еми, аз се разделих с приятеля ми. Искам да те попитам дали ще сме отново заедно. А, няма проблем. Кажи си сега, я ми дай малко. А, настади се така, пропърнето може тук да си го туриш. Мисля така, дали отгоре. Ба не се, ще претеснявай. Мерси, мерси. Дай малко тук едно лище сега. Искам да ми казваш датата на раждането ти. 681 набор. Как 681 ли каш? Да. Чакай малко. А, това 6 ли е моя вище да бъде да бъде? Да, да, да. А, част до първо, второ деление съм. Ма не отделение, класе, не отделение. А, я не... а, в наше време беше деление, сега не знам какво е. А, то още да е и клас, и клас, там какво е да е. Сега искам да си затвориш очите, сега ще направим един сеанс и всичко ще види Есмералда. Отвори моето дете, отвори очите си. Нещо много страшно видях, черна сянка на тебе тегне. Искам да ти кажа, че твой приятел никога повече няма да бъде с тебе. Видях го даже с друга момичето бременна. Не знам, бъдя ти ви признаци, ма има, аз много не мога да броя, знаеш. Няма да бъде с тебе, да знаеш. Друго нещо искаш ли? Еми, какъв ще ми е живота за напред тогава? Дали ще съм щастлива? Добре, да те питам, ти умре ли нещо родни ми така назад в рода да имаш? Дедо ми умре вчера. Дедо ти ли умре вчера? Ето кошто дедо ти ми каза да ми дадеш 100 лева, за да мога да ти кажа той какво ми каза, да ти го казвам. Аллах! Бог
да те поживя, Аллах да бъде със тебе. Сега слушай, бойто дете. Нито приятелят ти ще бъде с тебе, нито ще живееш. Виждам някаква болест, ама неизличима болест. По-добре, ако питаш, няма за какво да живееш, няма смисъл в болка, в мизерия, няма смисъл да се търмозиш. Ело, тук излизаш, има един мост, тук на един Пелински, знаеш ли? Отиваш там, и те хвърляш, моето дете, няма смисъл. Ако питаш, ме само убивай, сега съм до тук, не мога да ти помагам. Добре, моето дете, айде Бог да те поживи, чакай малко да ти казвам, дай още 50 лева. Полеко ще се помола, така полеко да падаш от моста. Ай да, мала, мала. Еле, майко, какво да правя сега? Да се убия ли, да се хвърля ли от моста надолу? Кой да питам, кой да ми помогне? Да си тура ножа ли? Още една душичка. Какво искаш да направя за теб? Да ми дадеш съвет как да се убия. Да ми хвърлиш от моста, бе! Хвърлиш от моста. Чакай да мине влака, да е 100% сигурно, че ще умреш. Лъгал ти се с хакчета. Удрижи си веничките. Има всеки ножове. Сатари, матари, саби, какво искаш. Ръгай се, прави се. Прави се, обаче трябва да умреш. На ти е хубав живот. Как ще се самобиш, ще се хвалиш от моста, нали? Мисля да си тура ножа. Добре. Хвали се от моста, хвали се от моста. Не му дихай, това е пастира, ма. Пастира, ма, не му дихай, ма. Ало? Не му дихай, ма, не му дихай, ма. Елена. На един мост съм. Ами ти доста време те няма в църквата и мисля, че се чувстваш нещо недобре, доколкото разбирам. С кой говориш, Елена? Еми, тук е при мен дявола, караме да се първо от моста. Така ли ти с дявола почна да говориш? Ами, веднага идваме, Елена, веднага. Затворимо, пастора, сега ще... Хвали се, няма време, хвали се. Елена? Насекъде пастири, бе! Елена, какво стана с теб? Ми, пасторе... Ти беше толкова ревностна, вярваш те? Ти беше първата в хвалението, учеше добре Божието Слово, имаше отлични оценки в училище. Какво си смъркала? Нещо имаш като пудра по носа. И цялата си прежълтяла, виж се. И също очите ти са с дълбоки сенки. Какво става, Елена? Защо си на този мост тук си дошла? Какво си да направиш? Да се убия, една гледачка ми каза, че аз вече няма да живея. Как няма да живееш, Елена? Господ, който е жив всеки ден до вечни векове, той ти казва, че ще живееш. Някаква гледачка там ти казала, тя да се хвърли от моста, като иска да пробва. И какво става сега? Иначе ти какво искаш да направиш сега? Да вървя по Божия път. Елена, нека да се изправим и да се помолиме отново Господ да стане твоят приятел. Ти виждаш какъв голям крах направи със себе си, със своята личност. Ти се провали, ти пропадна, защото ти не се съпротиви на всички изкушителни сили, които идваха в твоя живот. Разбираш ли? Да. Нека да се молиме, а и ти повтаряй след мен. Господи Исусе! Господи Исусе! Моля ти се. Да ми помогнеш. Отново да бъдеш на трона на моето сърце. Отново да управляваш моя живот. Господи Исусе. Бъди моя верен приятел. Бъди мой близък отново. Отново и отново. Господи Исусе, ела. Господи ела. Ето ме, Елена. Ти ме повика и аз дойдох. И ще те попитам пак, да застана ли на трона на твоя живот? Да, Господи. Прости ми, Господи, за всички грехове, които направих. Заповядай, седни пак до мен. Прощавам ти и бъди благословено. Това беше сценката. Стана ли ясно за какво се имаше в предвид? Добре.
Ето ги нашите чудесни младежи, които се трудиха доста, за да направят тази сценка. Сега ще ми спеме на песен с тях. През това време да се готви следващата сценка, да бъде в готовност, ние да готовим една песен.